Слушай, има и по-важно. В мода с едно сме. 4-стаен апартамент. Ела да ти покажа. Тухоле? Тухлена помба. Това, което всички питат там, панел ли е, ЕПК ли е? Тухлена помба. Това е хола. Той към момента е отделен от кухня и трапезаря, които са отделни помещения. Да видим кухнята. Към момента хола е отделен, може да стане на трета спалня, а може да си остане като хол. Това е по избор на клиентите. Сега ще обясня как най-лесно ще се случи това. Това помещение, което виждаш тук перално, е заградено само с фазер. Той се премахва, тук се отваря и тук се загражда, става си отделна стая, може би спалня или пък, както казах вече, хол. Граден гардероб в коридора, просторен коридор. Колко квадрата казахме? 102 квадрата апартамента. Имаш отделни тоалетна и баня. Можеш набързо да ги покажеш. И сега двете отделни спални. Тец е прекъснат за цялата кооперация. Да кажа от сега. За някакви хора е важно. Склад. Не е малък. Голямо пространство. И още една спалня, която вече си има и излъз към тераса. Безпроблемно паркиране. Места има много, детски площадки, училища, градини има много. Към апартамента има маза, има и стаичка между етажите и намалена цена, която ще видите в линка по-долу под клипчето.